Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играем Need for Speed. И предния клип ви казах, вие да изберете дали искате да пътувам или да се телепортирам до събитията. И повечето от вас искаха да пътувам и това ще направим днес. Освен това искам да ви кажа, че фейскама не знам как ще го виждате, дали ще бъде с зеления фон да се вижда или да не се вижда. Защото когато снимам Need for Speed, не знам дали предния път казах, снимам с OBS и с Bandicam едновременно. Понеже играта не може да се снима с OBS, пък с Bandicam ми пребава фейскама и така. В момента ми 11 000 долари имаме, да, обърка се малко. И може да направим някакви подобрения. Хендбрейка. Чакайте. Леле, то пък не ми е отключен. Добре, просто ще минавам и ще гледам кое мога да подобря. Тия съм ги направил. Тук не мога, чакайте. Да. Аз май не мога да подобря абсолютно нищо. А, ей тук мога да байна. Това ще ми ускорява с 0,43 секунди. Топ спида ми ще стане 160, което е cool. Ще ускорява до 60 за 5 секунди. Еми да купуваме. Така. Той чудо. Майко, това отново ще ми вдигне топ спида и ускорението. Супер, ще ръсиме пари на воля. Тия пък не мога. Още по-добре. А така. То ще ми свършат парите скоро. Мале, това е 5000. Реално топ спида ми... Това купувам. Така. И готови сме, изхарчихме кинтите. А, имам... За 320 мога да взема това. Бре! Това кола ще направя същински звяр. Не мислите ли? Чеца. Don't want to leave the garage. Да. Време да излезем на пътя. Най-накрая зареди. Много бавно зарежда. Но колата ми ме кефи. Така. Сега. Карта моля. Шаман, това сме го правили. Охо, ето тук имаме. Да потегляме. Нитрото е заредено. Майко, аз забравих, че се завива с тия другите копчета. Аз съм свикнал с... Упси, не те видях, май френд. Леле, мале. Какъв е този вой, бе? Ох, то беше малко по-натам, но какво да се прави? Това се води за път. Всъщност, това не е като GTA да ми определя единствено по пътя. Виждате, тук караме даже извън пътя. Кул. Тук срещаме други играчи. Еко, защо винаги трябва да е дъждовно, не мога да разбера. Така. Търн араунд, да беше търн араунд на аз на тебе. Гей са. Караме да прави бати простотиите. Така. Пейдж даун и да започваме. Дай му са. Бум. Тоу. Аз съм на първа позиция. Уху! Мамо, то се зад мен! Ще ме настигне!
Оле, мале, куките са оттам. Не, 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 не. Спокойно, аз съм от състезание, брат, не ме пипай. То точно обратното. И... 150 карам. Докато гледам... Това търсе почти само напред, като Drag Race нещо. Добре. Га сега. Още 3 чекпоинта, ще успея ли? Под една миля... Мале! Мале! Оу, фак. Не го взех много добре. Не съм играл от една седмица и това вече ми се отразява. Нормално да е. Но все пак ще бъда на първо място. Оу, е! Не ми са колко кинти ще ни даде. 2000 само. Ужас. Давайте сега да се запътваме към следващото. О, тук има бензиностанция. Ще ми поправи колата, ако мина оттам. Я. Ще поправи или поне... Да, поправя. Карта. Ами, тук имаме нещо. PlayStation, тук също имаме състезание. Това е easy. Добре. Тогава да тръгвам. Чакайте малко. Че има някакви съобщения. Мале, мале. Фак. То телефона как се отваря принципно? Нямам идея. Ще направя това състезание, пък после ще видя на телефона тези. Тук, майко, в тревата. Боже, боже, боже. Сега, отново трябва да гледам пък натам сега. Да започваме. Turbo the King. Race to the finish line. Не, до пред нея се състезавам, брат. Давай, количке. Покажи какво можеш. Леле. Какви са те страбанчици, бе? Бягайте от тука. Аз съм господаря. Направо ги скъсах. Нитро тайм. Дрифт тайм. Това не знам дали ще взема чекпоинта. Взех го. Майната му на чекпоинта. Но то сме изпревари. Това не ми харесва. Как с такава таратайка ще ме бяга, бе? Абе, брат. Мога ли така да те бутна някъде в джунглата? Може ли? Не се даваш ти. Знаете аз колко обичам да бутам. То се завъртя, ретард. Ох, не в тревата. Тука с дрифта, хора. Малко попрекали иде, но... Горе-долу. Тос обаче не се отказва зад мен си. Чатър, пазиме дрифта. Турбото за завоя. Турбо нитро сета. Също не сета, да я, ама... First place, отново. Easy, easy. Така... Някакъв ми е писал, май. Дигнахме рангче. Оле, ле, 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 тук много коли, бе, много полиция, много чудо. Така, сега както казах, дайте да видим от съобщенията. Та Еми ми трябва. Това ли е нейното?
Но това доста кинти ще се вземе. Но това на Amy не знам. Майко, картата колко е голяма. Zoom out ascent. Също с обратното с Home. Не, чакайте бе аз. Вау. Добре, картата не е никак малка. Така че, давайте направо започваме с това тук. Page down. Какво трябва да правя сега на това? Finish top 2 in the... Това нещо като рали ли е, какво е? Сдрифтва е на къси разстояния. Ох тия колко... Махни се от пътя ми, бе! Гивне такова! Кой съм аз? Не знам какво се случва просто. Оу! Холи шит! Какво направи този, бе? Аз съм на първо място. Мамо! Тото и не е за време, тото е за дрифтове. О-оу. Тука леко непреценено. Не, бич, мърдай! Това други хора ли са? Ух! Нещо започнах да си излагам. Не мога да направя един дрифт като хората. Да, това беше добро. Добре, първи съм. Супер. Само не знам дали игра с ботове или с други хора тука. Това е много чудно. Принципно знам, че играта е Open World Online, но... Еми ми звъни. Всъщност това май са други хора. Така. Left your game, глупости тука, колкото щеш. Ами... Гледам, има някакво състезание. А че това го правихме вече. Ей, тук имаме. Така. Да отиваме нататъка! Не знам дали мога да си удължа... Леле! Не гледам! Стой! Дали не мога да си удължа нитрото по някакъв начин, защото е изключително късо. Но ще видиме. Оу, да! Това беше брутално! Така. Да започвам, много добре го направих това. Изглежда трудничко. Дай газ! Защо винаги ме пуска последен, ме брат? То това пак е такова за дрифтване. Така че той няма много голямо значение. Да, но все пак тез... Майко, аз изостанах тотално. Не искам никой да ми се пречка. Фак.
На състезание съм, бе! Фак. Тука се изложих много лошо. Имам 2 мили само. Преди изобщо нямам понятие как съм бил на първо място. Сега не мога да направя един обикновен дрифт. Пак бе! Какво става? Трето място ще съм. Бе. Ужас. Тука много много зле. Не знам. Това можех да го направя много много по-добре. Ето така се прави явно. Да, те не ми дават възможност да си направят дрифта. Левел ъпнах. Само дрифтване. Е, чакай бе, какво? Ами, седмо място. Много, много зле, много зле. Трагично е положението, хора, за жалост. Но какво да се прави? Сега не мога па всеки път да печеля. Между другото, това па ми е заключено. Jump to гаража, глупости. Еми хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го кресе, оставяйте ми коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, че линк към всичките ми социални мрежи може да намерите в описанието и Боричак с мен. Ще си видим в следващия клип. Чао!